Фирма Аквамат 2000, специализирана в изграждането на напоителни системи, проведе открит полеви ден, на който демонстрира пред фермери предимствата на подземното капково напояване. Земеделците имаха възможност да се запознаят отблизо с изградената система в землището на град Сливополе върху площ от 26 декара. Домакинът на полето Красимир Моллов разказа пред Фермер БГ от кога използва напояването като част от технологията за отглеждане на своите култури. 15 години ползваме напояване с капко напояване, нали, поливаме. До сега ползвахме откритото капко напояване с лентове капков маркуч отгоре, но от тая година имаме основно, реших да пробвам подземно капко напояване, което според моите наблюдения ще се окаже много по-добро. Като фермер, използвал и двата метода за напояване, наземно и подземно, Красимир Моллов посочи и кои са предимствата при използването на подземното напояване. Ефекта от напояването е по-голям с подземното, защото самото растение при подземното напояване се стреми да търси влагата надолу. И по този начин кореновата система става по-здрава. Основното, което е и най-важното, че при торенето подаваме торта чрез капкото отдолу и корените по-лесно стига до корените и се запасява. Няма изпарения, нямаме това полагане, тези разходи на полагане, прибиране на системите. Най-важното предимство обаче според фермера е фактът, че този метод му дава пълна независимост относно културите, които решава да отглежда на полето с изградена система за подземно напояване и като краен резултат е гарантираният добив. При този начин, както сме направили на 1 метър разстояние на 70 см, можеш спокойно да сееш всякакви култури, не се съобразяваш с редове, както искаш, така си ги обръщаш и ефекта, добивите, специално тая година очаквам да са много по-големи, защото при тази суша то се вижда и тютюна разликата. Използване капка напояване и то подземното, конкретно за него говоря, поне 200 кг на декар по-висок добив очаквам. Какви са спецификите и технологията на изградената система с подземно капково напояване, разясни инженер Диан Кирязов, управител на фирма Аквамат 2000. Изградената система за напояване е подземно капково напояване, в случая на тютюн, но може да се ползва при абсолютно всякакви култури. Буквално соя, грах, домат, краставица, разбира се, пшеница, слънчоглед, царевица, тютюн, както е в случая. Идеята на подземното капко напояване е, че може да правят сидбообороти, да сеят абсолютно всякакви култури на полето с подземното капко напояване. Могат да обработват спокойно и да урат до 35 см без проблем. Общо взето са абсолютно независими от технологията на поливане, също време имат гарантирано добро поливане на растенията и, разбира се, труподаването. При тази система работата се извършва еднократно и като инвестиция, и като изпълнение на системата. Трайността на съоръжението е от порядъка на 15-20 години. Казваме 15-20 предимно на опита от Западна Европа, където съоръженията работят от толкова години. Изградената система на подземно капково напояване се състои от капкови маркучи, положени на 45-50 см под земята, с определено разстояние между тях. Стандартно те се полагат на 1 метър, като при необходимост маркучите могат да бъдат разположени и на по-гъсто. Като всяко капково напояване и подземното има тръби, помпи, товароподемащи системи, филтърни инсталации. От Аквамат 2000 обясниха какви са основните разлики между наземното и подземното капково напояване.
Основната разлика е подаването на хранителни вещества и вода директно в кореновата система, липсата на евапотранспирация на почвата и други потенциални проблеми, както и макар и по-малка спрямо дъждуването, вероятно за развитие на някакви болести на повърхността. Едно друго голямо предимство на подземното капково е възможността да се подава дори въздух в така съотношение с водата, което да бъде усвоен въздух от растенията, което е предимство и в сухи години, но особено е предимство и в по-важни години като миналата, защото тогава пък водата, почвата се насища с вода и реално почва да липсва въздуха в почвата и съответно за растенията. След представянето на системата, фермерът Красимир Молов ни разведе из полетата с тютюн, където след като видяхме и технологията по неговото бране, се убедихме в разликата между двете съседни полета, на които са приложени двата различни метода – наземно и подземно капково напояване. Така, това е сондажа, откъдето идва водата. Това е системата за наторяване, като това е същинският елемент, който смесва водата с торовите прецизно. Значи това е волуметрично обемно дозиране. Според потока на водата, то автоматично вкарва колко тор е нужно за съответното количество вода. Съответно, тук е малко импровизирано, но с тая помпичка си разбъква торовите и от тук вече засмуква доза трона към системата. Оттам през тръбопроводите, разбира се, водомера задължителния, който тук между другото е много важен и за мониторинг на системата, за подземното капково, съответно през филтриращата система, в случая хидроциклон и дискофилтър, и това нещо отива към полето. В края на посещението, както фермерът Красимир Молов, така и инженер Кирязов са категорични, че напояването е изключително важна част от процеса на производството на селскостопанска продукция и гарантира добър добив. Думите им потвърждава и тази сушава година, при която фермерите, инвестирали в системи за напояване, възвръщат направените инвестиции бързо и ефективно, за много по-малък период от първоначално предвидения.